Здравейте, аз съм Яни и тук съм с едно ново видео, в което ще правя нещо наистина много интересно. Може би вие вече знаете, защото ми показва екрана, но да, днес ще ходим на едно място в GTA 5, а именно в едно казино. Така, вече знам къде се намира това нещо и смятам, че ще да успея да го намеря. Пуснах съм си стилка. За първи път ще го отваряме. Не, ще го отваряме, ще го таковаме. Да, разбрах. О, Diamond Casino Resort. Ето го, добре. Сега да видя откъде се влиза. Ще завъртим колелото на късмета, май така се прави. И да, ето го е там. Пише The Diamond Casino Resort. Прекрасно. Идваме ето тук. И ще си паркирам колата. Разбрах, че има и в това казино има някакви стаи, които могат да са... Какво за бога беше това? What? Какво беше това? Какво е това е? A fraud, a nothing. But I am a miracle. Look and behold in wonder. And ask yourself, what does mighty Chris Formage, leader of the Epsilon program, do with his enormous power? Why, he uses it to watch people, of course. Join me anytime you like in watching. Беше това. И сега какво? Къде ме пусна? И сега какво пак ще трябва да тебе път до това казино? What? FC... А не, ето го казиното, добре. Така... Еми, добре хора, може би... Ще отидем сега до казиното. Ох, боже, колко е това? Трябва да влезна в кола. Добре, ще се видим след малко. Така, вече съм тук. До това Diamond Casino Resort. Значи, за щастие намерих някакво инферно. Това е човек, добре. Така. Знам, че ще ми вземат колата, най-вероятно. Зато и смятам да излезна. О, ще ме посреща дори. Ехо? Какво става тук? Защо завежда? Лодинг. Добре, що му казваш? Ау! Ей, тук идваме, веднага ме посрещат. Охо, каква кола има там? I'd like you to meet a prospective member. And this is Miss Agatha Baker, our general manager. Thank you, Tom. Good to meet you. Enjoy your time with us.
Tom, you gonna give them a little tour of the resort? Of course, madam. Oh, and, so far, no sign of the Texans. I should hope not. But let's talk another time. Okay. So, come with me, please. That is where I normally work. If you come see me, I will help you get the most out of our facilities, especially for all our VIP members. Over here is our bar area. Oh, tu cream a bar, that's right there. Our head bar woman, Josephine. Hey, Josephine. And this is our casino floor. We have all the usual games. Atrai mestres do casino. Poker, slot machines, and inside track horse racing. Inside track. Дали записвам да погледна, извинявам се. Добре. You can purchase one of our exclusive penthouse condominiums. We're talking black card, premium grade, utterly unique luxury, and a remarkable home for you and your loved ones. And of course, on the floor, bonuses and opportunities like free champagne. Да, тук има много машинки. Ето го и колелото. Да, знаем къде може да го намерим, ако имаме проблеми. Се зарежда нещо. Да. Ето тук съм. Как да го завъртя това колело, смисъл? Мога ли да го завъртя или? Момент. Така, разбрах, че трябва да купя нещо, за да мога да го завъртам. Спинвърки. Добре, искам да го завъртя! А, тя, оф, добре. Така, завъртам. И да видим какво ще ми се падне. Да, нещо хубаво. Моля те. Дреха! Спечелих клотинг айтъм. Добре. Това не знам, дали е много добре, ама... Така, мога ли да играе? Не. Добре, имам 5000 чипа. Сега викам. Не, просто искам, може би, да излезна. Или пък... Е, от тук май се излизаше. Тук ли са... Къде е изхода? Къде е изхода на това казино? А, ето Exit. Добре, къде е изхода? Добре, айде дойдеме тук първо. Да поиграем малко ето на това. 5000 чипа. Може би тук. Да. Добре, и сега какво да направя? Move. Да. Ето да аз заложих. Добре, сега какво правим? И сега какво трябва да падне? Чипа ли?
Betting is now finished. Ah, падна топчето. И 31. А, загубих. Това ли беше? Вау. Добре, айде направим. Е, така да видим какво ще стане сега. Така, Enter. Топче. Айде, падни топче. Добре, падна. А, you in 90 chips. Ами, добре. Хубаво. Това може би е добре. Не знам. Така, сега хора ще намерим изхода. Ако знам де, къде е. Този изход, менеджмент, може би, или where is the exit? Тук. Добре. Ами, отивам да потърся изхода и ще се видим след малко. Use the photograph in this email to identify the location of the treasure. Значи, трябва да намеря някакво, може би, гробището на Лос Сантос. Добре, ще го потърсим явно. И там ще има някакъв treasure hunt. Добре. Така, тук съм. Вече се приближавам до този treasure hunt, който може би ще е нещо да се търси или не знам. Нещо като hunt. Какво ли значи? Hunt означава да търси нещо. Ама точно. О, май ще трябва нагоре да вървим. Еми. Оле, що има преграда тук, бе? Добре. Казах, че мога да карам. Ще се удържа на думата. Ето дестинацията. Дестинацията е някъде тук. Дойдох. И какво стана? Трябва да излезна ли? Интересно. Видов имейла. To identify the location of the treasure. Значи тук има някакво съкровище, така да разбирам. Но има някакви гробища. А, всъщност не, не. Я да видя ева в този храз, ако е съкровище, тук да няма нищо случайно. Ама. Не, нали. Добре. Така, сега трябва да мерим това гробище. A hold the wheel vehicle is available. Hold the vehicle. Добре, излизам ли някакви неща, обаче? А, е това гробище ли? Я? Да, това е гробище. Значи, мога ли да отворя телефон? Скок! Така. Ох, тази да ме изплаши. Така. Значи. Ааа.
Виждам нещо така на височко. Има камъни. Това да не е Treasure Hunt, може би. Не. Значи има място, на което има кръст. Нагоре едното гробище. До него има нещо друго. Значи ясно се вижда нещо като стена. Аз не виждам нещо такова. Ох, това ще е трудно. Значи, е това нагоре се вижда. Значи, вижда се вляво пътечка и се вижда... Има човек тук. Той има скина на търго. Има скина на търго. Чай да му напишем. Hello. Този не ми харесва нещо. Идваш ли зад мен? Значи... Тот... Аз се кача в кола, да, всеки случай, че... Ма е страх малко. Така, сега да го отворим това. Значи, тук не знам да ме разбирам правилно. Значи, виждат се нещо като голям камък. Стена. Не! Това не сте го видяли. Аз как ще излезе се? Така. Значи, има... What? Два кръста и между тях нещо по-високо така. Добре, хора, ще съм отзая малко и ще дойда пак. Запис, yes, така. Хора, открих нещо много интересно. Мисля, че е това, което търсим. Дано да е това, що ако просто не е това, ще се разсърдя. Така, ето. Тук съм на видяхте трите нещо светка. What? Да, е около тези трите места, че се вижда, да, вижда са тези неща. What? Кво е това? Това ли трябва да намеря? What? Взех някаква фигура. Yes! Значи, май го намерих това, което трябваше. Ама не. Трябва да намеря 100 фигури ли тука? Може би намерих, какво търсих. Не виждам да има повече фигури.